Добър вечер! Гледате Линия култура по БНТ-2 от студиото в Благоевград. Ето и темите в предаването. Конкурс за ученическо есе «Моят род, моето родно място» организират Община Сандански и Археологическият музей. Как с личните истории може да се провокира интересът на младите хора към историческата наука? Юлия Баймакова, дългогодишен учител и автор на книги за деца, представи в Благоевград двете си стихосбирки «Усмивка» и «Щастливо детство». Изложбата «Изкуството на графиката», част от колекцията на академик доктор Чавдар Славов, е подредена в Градската художествена галерия в Благоевград. В рубриката «Родолюбие» представяме стихотворенията «Родина» от Виолета Петрова и «Зима» от Елисавета Багряна. Община Сандански и Археологическият музей организират конкурс за ученическо есе на тема «Моят род, моето родно място». Как подобна инициатива стимулира подрастващите да съхранят историята, бита и културата на малките населени места и защо е важно да изучаваме родовите си корени? В студиото на Линия култура е директорът на Археологическия музей в Сандански Антон Ковачев. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Господин Ковачев, конкурсът се организира по повод празника на град Сандански. Защо избрахте да го отбележите точно чрез такава инициатива? Конкурсът се провежда от Община Сандански и от Археологически музей Сандански. И по този начин решихме, че ще дадем допълнително значение на самия конкурс и значението, което има той за нас като институции. Какво значение има той? Значението е, че по този начин ще успеем да идентифицираме деца в Сандански, които в община Сандански, които имат интереси в областта на историята и на науката като цяло, тъй като есето е преди всичко научно, отколкото просто писане на спомени. Това означава ли, че ще участват ученици от различни училища от цялата община, включително и от малките населени места? Конкурса са включени ученици от 8 до 12 клас от цялата община. Не сме слагали ограничения за населени места, тъй като точно това е идеята, да участват възможно най-голям брой деца и да получим възможно най-голям брой есета. На какво ще заложат при писането на есетата участниците според вас? На богатата история на района, в който са родени, или по-скоро ще се опитат да го погледнат през призмата на съвремието? Ами, предстои да видим. Не сме поставяли конкретни изисквания какво да включват в тези есета. Искаме да видим точно това, нали, техния научен подход към даден проблем. Дали могат с собствени усилия и по собствен път да достигнат до някакви научни тези. По какви критерии ще бъдат избрани най-добрите сред есетата? Както казах, основният критерий е научност. Тоест да няма една жена в магазина, каза, че да се позовават на документи, на истории, но кой е казал историята, кой е направил разказа, откъде са получили информацията. И това са важни неща за науката. И тъй като самата комисия, която подбрахме, също са хора на науката и техните критерии са доста високи. Надявам се, че децата ще се справят. Кой ще участва в тази комисия? В комисията председател е доцент Димитър Тюлеков, който е преподавател в Югозападния университет. Членове са Биляна Карадакова от Регионалния исторически музей в Благоевград и преподавател в Югозападния университет. И главен асистент доктор Методи Златков от Националния археологически институт музей към БАН. И тримата имат научни интереси в тази област и в този регион, така че не е случайно, не са случайно избрани имена. Ще публикувате ли есетата на участниците в конкурса? Да, идеята е есента да бъдат подбрани есета и да бъдат издадени в хартиен вариант,
като там ангажимент за това пое главният инициатор на идеята, вашия колега от Сандански Атанас Атанасов, който подхвърли идеята, аз малко я развих и от община Сандански госпожа Караджова го оформи като конкурс и накрая се получи това. Какво послание се надявате да достигне до младите хора? Посланието се надявам да е за младите хора и в самите млади хора. Не искаме да правим послания за мир в света, искаме децата сами да намерят в себе си пътя към науката. Тъй като като директор на културна и научна организация съм се сблъсквал с кадровия проблем и много ми се иска да намеря хора от Сандански, които да се насочат в тази посока. Много са важни личните истории, които разказват хората. Може ли чрез тях да се запази родовата памет? Разбира се. Това е начинът, по който се запазва родова памет, тъй като една къща е просто сграда, но дом я правят хората, които живеят в нея. Така че комуникацията между си, между поколенията е изключително важно в това отношение. А как точно чрез тази комуникация могат да се стимулират младите хора да търсят път към историята? Това е интересен въпрос. Пътя към историята е за всеки индивидуално. Комуникацията между поколенията води към различни посоки, в които решиш да се развиваш. Дали ще е в история, биология, химия, физика, география или някаква друга наука, това вече си зависи от индивидуалните решения на всеки човек. И разбира се тук ролята на родителите, които предават тази родова памет и чрез своя личен пример. Да, тя е важна, тъй като съм се сблъсквал с последствията от това, че децата не знаят за рода си повече от баба и дядо. И не винаги и баба и дядо дори. Точно това искам да ви попитам. Интересуват ли се от корените си младите хора днес? Какви са вашите наблюдения? Като изключим тези, които споменахте, те всъщност правило ли са или са изключения? Не сме водили статистика дали са правили или изключения, но факта, че съм се сблъсквал с такива млади хора, е показателен. Не знам дали е възможно да се направи подобна статистика, но като цяло нагласата е, че до един момент не са се интересували от къде произлиза рода им, кои са техните прабаби и прадядовци, но в момента, в който им насочиш вниманието и те установят, че има такъв пропуск, в тях се събужда любопитството и започват да търсят и да проучват и да разпитват родители, баби, дядовци, ако са живи, дано. И последен въпрос, лесно ли е да се привлече това внимание обаче? Надявам се, че се справяме. Да кажем, че есетата от конкурса ще бъдат всъщност наградени победителите от конкурса на 24 май, нали да, така? Да, ще бъдат обявени на празника на града, който е първият четвъртък след Великден, а наградите ще се връчат на 24 май. Благодаря ви за това участие. Продължаваме с традиционната ни рубрика «Родолюбие», в която ви представяме стихотворението «Родина» на Виолета Петрова. Рецитира Адриана Тодорова от Благоевград. Обичам те, моя България, от Дунав до Черно море. Обичам Балканът ни стария, и Тракия с равно поле. Обичам и Пирин и Рила, с Родопите, Странджа през май. Трицветното знаме от Сфила и Добруджа, мой роден край. Обичам горите, реките, шума на безброй водопади и тайните в дън пещерите и скалните древни грамади. Сезоните всички обичам, и розите в Китна долина, и първият свят на кукиче, обичам те, моя родина.
Мария Баймакова, дългогодишен учител, журналист и автор на книги за деца, се среща с читатели в Благоевград. В детския отдел на регионалната библиотека тя представи двете си стихосбирки «Усмивка» и «Щастливо детство». Как любовта към децата провокира поетичната й дарба, разказва авторката в следващия репортаж. Скок под скок, скок под скок, скача малкия врабец. Между гълъбите едри той е като скакалец. Бързо-бързо се оглежда с кръглите очички, изранца си търси, виждате ли всички? Щом троха си той намери, лако му я клъвва, да не му я грабне някой и да го надлъгва. През зимата тежка той пак обикаля с кафявата дрешка за всеки сезон. И пак е за пример със своята воля, със своята скромност и дух на боец. Първото детско стихотворение, което Юлия Баймакова написва, е «Врабец-боец». Преди това пише пътеписи, но казва, че поезията винаги е била част от нейната душевност. А стиховете се раждат от любовта към децата, с която тя ги дарява и като дългогодишен преподавател по български език и литература. Другата страст е преклонението пред природата, също претворено в поетичните й творби. Едно от основните възприятия на децата е свързано с природата, така че не може автор за деца да не пише и за природата. И като видях, че стихотворенията се приемат добре, първо от дечицата в моя дом, така добих кураж да продължа и да издам първата си книжка «Усмивка». Видях, че паралелки от училища в Гоце Делчев я приемат добре. И постепенно се роди и втората, а сега е на път да се роди и третата. Отваряйки книжките, виждаме вътре в тях как обръща специално внимание към любовта на децата към природата, любовта на децата към баба и дядо, любовта на децата, как съчетават игрите на електронните устройства и четенето, любовта на дечицата към училището. Освен с темите, които вълнуват децата, училището, семейството, животните, природата, забавленията, книгите на Юлия Баймакова впечатляват и със своите илюстрации. Те са нарисувани от известния художник Ивайло Костадинов. Авторката на «Усмивка» и «Щастливо детство» се надява със стиховете си да помага за образованието на децата. Като бивш учител виждам, че почти всяка творба постига тази цел. Разбира се, не е по някакъв дидактичен така начин натрапчив, но наистина имам желание книжките ми да възпитават, да учат на добро и мисля, че се получава. Вън връбците нещо спорят, припряно бързо си говорят, чирикат силно гласовито, сякаш карат се сърдито. За какво ли е кавгата? Може би е за зърната, разпилени по земята, до оградата позната. А може просто да играят, правилата да си знаят, но някой там ги нарушава и пререканието става. Врабчия език не знаем, да спора им да разгадаем, но ние обичаме ги и така. Съгласни ли сте с мен, деца? Юлия Баймакова не скрива и възхищението си от децата в съвременния свят. Децата винаги си са деца с тяхната любознателност, непосредственост. Днес са като че ли по-освободени децата, по-спокойно задават въпроси, изявяват волята си, предпочитанията си, докато преди някак си бяхме по-сковани, с повече условности се съобразявахме. Това е хубавото на днешните деца. По-лесно изявяват себе си, своите заложби и казват, заявяват себе си, своето аз. Търсят и правата си, което е хубаво. Хубавото на нашето време е това. Но трябва всичко да бъде с мярка. А срещите с читателите й предизвикват нови вдъхновения и авторски идеи. Те са и възможност тя да окуражи децата в опитите им да пишат и създават свои произведения. Също така ми изненадват и с
и с въпроси. Например, ще има ли следваща книжка? Кога съм започнала да пиша? А понеже в книжките има и гатанки, понякога и те ми задават гатанки, след като аз ги поизпитам малко и те на свой ред ми задават гатанки. Тези срещи са великолепни. Не мога да ги сравня с нищо друго. В следващите минути ще си говорим за новата изложба в Градската художествена галерия в Благоевград, която представя изкуството на графиката в колекцията на академик доктор Чавдар Славов. В студиото на Линия култура е директорът на галерията Иван Милушев. Здравейте! Здравейте! Господин Милушев, какво означава за галерията възможността да представи тази колекция? Ами, един много добър шанс да покажем една изключителна колекция пред Благоевградската публика и не само Благоевградска, и гостите на Благоевград. Това е колекция, която, както и аз споменах на самото откриване, колекция, която е събирана повече от 40 години и е нещо, което е уникално само по себе си като явление, тъй като става въпрос за така пристрастията на академик Чавдар Славов към графиката конкретно. Малко са такива колекции в страната, пък бих казал в чужбина, защото графиката е едно малко по-специално изкуство или жанр в изобразителното изкуство, тъй като там могат да се видят всички кривици на един художник, всички негови и добри страни, и слабости. Графиката, не случайно графиката и рисунката са подготовка и за бъдещата живописна работа, за работата на скулптура в неговата така изява като майстор на пластика. И бързам да кажа и това, че в крайна сметка в тази колекция има графики и рисунки на не само на графици, а на много живописци от добре познатите в нашата пластична култура и скулптори такива. Въобще е една колекция, която си заслужава да бъде видяна. Академик доктор Чавдар Славов разказа пред наш екип за своята кауза и възможности да популяризира българското изобразително изкуство не само у нас, но и в чужбина. Нека да видим. От какво е породен интересът ви към изкуството на графиката? Сега, интересът ми специално към изобразителното изкуство датира много отдавна, още от ученическите ми години. Защото от първи клас сме съученици с един от големите български художници, съвременни, Свилен Блажев. И някак си покрай него, може би, се запалих. Най-напред исках аз да рисувам, но видях, че не съм толкова силен в изобразяването, в изкуството. И затова се превърнах в един ценител. И с годините, събирайки графични творби от български художници, държа да подчертая български художници изключително, у мен възникна една идея това да го превърна като кауза и по някакъв начин да пропагандирам българското изобразително изкуство, защото определено мога да кажа, че то е конвертируемо. Българското изобразително изкуство е на много високо ниво. И това в годините е било доказвано чрез биеналетата, които са се правили във Варна, в София и на други места. И на базата на тази сбирка, на тази колекция, която сега тук ще се види, направихме каталог. Първо, подбора е благодарение помощта на големия наш график, академик Румен Скорчев. Помогна изключително много и другия
академик Светлин Русев, светла им памет. И на базата на тази избирка и тази извадка, която е представителна, така да се каже, за българската графика, защото обхваща доста дълъг период от време. Има и стари майстори, има и съвременни графици. Създадахме един каталог, който бе издаден 2015 година с помощта на господин Иван Петков, който е колекционер, меценат и притежава печатница. И този каталог, между впрочем, аз съм подарявам на галерията в Благоевград определен брой каталози, които да бъдат купени от хората и средствата да останат за подпомагане на галерията. Този каталог е много интересно да го кажа. Аз като уролог, като човек, занимаващ се с медицинска наука, посещавам много конгреси, член съм на Американската асоциация на уролозите и като такъв присъствах на почти всички конгреси на Американската асоциация. Той на практика е световен конгрес и в градовете, които хода, посещавам галериите и подарявах такъв каталог. И ще си позволя да ви кажа нещо много интересно. В Сан-Диего, където подарих галерията първия каталог, 2015 година, заместник директорката на галерията се очуди, първо, че някой подарява нещо, всичко е с пари в Америка, второ, че лекар е направил такъв каталог и трето, че в България има такива добри художници, от което пък аз се изненадах, че те не могат при наличието на интернет да не знаят, че наистина има толкова добри художници в България. И именно тази кауза да пропагандирам българското изкуство, не себе си, а самото изкуство, е моята така кауза и моята цел в годините, във времето. Реално съм започнал да събирам още от началото на 80-те години неща, за да се стигне до тази извадка, която в момента показваме на Благоевградската общественост и на гостите на град Благоевград. Връзката между изобразително изкуство и медицината. Как я виждате? Как я осмисляте? Ами, той не е само между медицината и изкуството, а и между науката и изкуството, защото аз се занимавам изключително с медицинска наука. И тук е, може би, мястото да цитирам големия български учен, той е преди всичко химик, академик Румен Цанев, но и поет, който казва какво е наука, какво е изкуство, риторично. Едното е мисъл, другото чувство. Едното е истина за тази вселена, другото истина в душата родена. Ето е връзката. Виждаме една вълнуваща колекция. Графиката е съвременно изкуство, което обаче има древна история. Как се променя то през годините и можем ли да проследим тази трансформация в самата изложба? Да, може. Започвам отзад напред. Може, защото в колекцията има работи, веднага казвам, на първите български професионални художници, графици, каквито са Васил Захариев, какъвто е Веселин Стайков. Има гравюри в залата, които са от 35-та година на миналия век и 37-та година. Специално работата на Васил Захариев. Веселин Стайков, професор Веселин Стайков, е един от големите български графици от това време. И само за сравнение като години ще кажа, че той е всъщност преподавателя на друг голям художник, който присъства в залите, е Румен Скорчев, който пък е мой професор в академията. Ето, това са три поколения в графиката. И това може да се види и проследи в залата. Друго любопитен факт е, че така има работи, на които биха изненадали зрителя с това, да речем, единствената графика офорт на големия наш живописец Генко Генков.
може да се види в тази колекция. Една уникална работа, графика, която не е ясно каква е технологията, с която е направена, от известния наш художник Димитър Казаков Нерон. И други и други такива интересни изненади чакат зрителите в залата. И накратко само да отговорите, по какъв начин графиката, тъй като и вие рисувате графики, които неведнъж сме показвали в нашето предаване, по какъв начин графиката ви помага да се изразявате като творец? Ами тя е един от най-преките начини за изразяване. Още на времето големия рисувач Илия Бешков, рисувач, художник, график и карикатурист, беше казал, че мисълта на художника е стои на върха на перото, с което рисува върху листа. И затова, може би, графиката е така по-специалния начин на изразяване за всеки художник. Ето защо винаги съм я предпочитал, макар че работя живопис. Много ви благодаря за това участие и желая успех на изложбата. А на финала на предаването в рубриката «Родолюбие» ви представяме стихотворението «Зима» на Елисавета Багряна. Рецитира Виолета Китанова от Благоевград. Сякаш пролет бе отцветна е дошла отгоре, бяла с цвят покрита, светна сливата на двора. И валят снежинки цели дни недели, падат сякаш перушинки, мекички и бели. Падат и полека лягат долу на земята, топличка завивка слагат върху семената. Така се разделяме. Утре вечер Линия Култура ще се излучи от студиото на телевизионния център в Русе. Приятна вечер!